Лекоатлети от 8 държави ще вземат участие на 8-я международен турнир Павел Павлов. Надпреварата ще се проведе на 28 юни в събота от 17 часа на Националния стадион Васил Левски. Състезанието ще събере лекоатлети от следните държави, които изявиха желание за участие. Македония, Гърция, Малта, Турция, Румъния, Катар, Обединени арабски емирства и България. Турнирът остана без основен си спонсор преди месец, което лиши надпреварата от награден фонд. Въпреки това интересът към състезанието продължава да бъде голям, като атлетите пристигат със собствени средства, за да вземат участие. Това да го има турнир 8 години, както е заслуга моя, така и на целия екип, който го правим този турнир. Турнирът беше създаден в памет на баща ми, но и беше създаден основно за българската атлетика, за българските спортисти, да имат възможност в календара да има едно състезание повече, едно силно международно състезание, да си премерят силите нашите атлети с другите атлети, и мисля, че през годините това го постигнахме. Най-радостен съм от това, че го има турнира и тази година, въпреки, както каза шеф, имахме колебания дали да го правим, защото, знаете, много е тежко в страната, доста от спонсорите се отказаха да помагат на турнира по ред причини, които на никой не може да се сърда. Благодарни сме на всички, които през всички тези години ни помагаха, имам преди спонсорите. Но основно съм радостен, че турнира го има за всички тези, които го правим 8 години, за българите, за българските спортисти, за екипа на федерацията, за мене, за моя екип, за всички хора, които го правят. И съм много радостен, че всички се съгласиха безвъзмезно. То и до сега не е било възмезно за федерацията, но и всички около турнира, които се занимават, да го направим, за да не се загуби традицията. Тук местото и да ви кажа, с нощи получих и обаждане от шефа на съдийската комисия на Апостол Славчев, и те се отказват от тяхното заплащане и ме помолиха парите, които всяка година и даваме там за провеждането, да идат за бедстващите във Варна. Един много добър жест от тяхна страна. Ще изпълниме това тяхно желание. Ще преведеме парите по сметка на бедстващите. Това показва, че ние в атлетиката парите са последното нещо, за което мислиме. Ние сме един екип, ние сме едно семейство и се радвам, че благодарение на семейството турнира ще го има и тази година. Въпреки, както каза шефа, няма да е в много добра финансова кондиция, но това не значи, че няма да има силни резултати. Дай Боже да има и хубаво време. Тук е място благодаря и на Столична община, която ни помага, макар и символично, но за поредна година откликва на нашата молба, на федерацията и моя, да ни помогне. Почти всички от най-добрите атлети на страната ни в включените дисциплини ще стартират на Павел Павлов. Сред тях е атлет на България за 2013 година Георги Иванов, Виктор Нинов, Петър Кременски, Ваня Стамбулова, Миела Демирева, Силвия Дънекова и много други.